Здравейте, това съм аз, Master Games BG, и сега ще ви представя моят Clash of Clans. Както виждате, сега ще апгрейдвам арчерите, Archer Tower, и почнах също да си апгрейдвам това. Чакайте. Не могат да ми се таковат. И тук ми остава само 14 часа и 19 минути. Ще мога да си ги взема балоните. Сега ще ви покажа как ще завладеем някой. Този е много малък левел. Не. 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 Той е много силен. Той е здорово да стане. Що винаги натам тръгват, не знам. Много мразя така тръгнат не към това. Сега ще ги победим. Добре, ще отидаха при Тонхална. Взехме една звезда. Само да се сложи да ми се зарежда телефона. Така. Сега ще му убият. После ще ви покажа в кои кланове съм. И може и вие да се запишете, ако го искате, не трябва да сте българи. И то има барака за 7 левел или 6. Не знам. Сега ще ме го убият. Седи нищо. Тук на мен това ми е на втори левел, макс левел на Тонхал 4. И това в момента си го апгрейдвам, както казах. Така, сега ще ви покажа първия ми клан, в който се записах. Това е България е свещ. Искахме да е свещена, ама не ни стигна мястото. Тук са два мои приятели, един Ангел и един Стоян. Ето го клана, това е един от моите приятели. Профила е стигнал на магиосните на втори левел. Има 1000 купи. Това трябва да си го апгрейдва още и това. Това трябва да му стане
Като е това на 6 лева. Това трябва да го апгрейдне още. Клан Кастъл му е добре, това му е добре. Те трябва да ги апгрейдва още. О, лагерите трябва да ги апгрейдва. 100%. Той пък има диаманти, как не си го брал. И ей това трябва да си го апгрейдва. Поне да му станат на еднакви левели. Това няма смисъл тук да стои. По-хубаво да е до Тонхауна. Но той си е покрил с златни... Той пък ще си ги събира тези дръвца. Той си я събира за нов бойдърсход. Събрал е 310 диаманта. Им трябва 500. Той диамантите много трудно се събират. Ако имаш дърва, супер. Сега ще ви покажа другия. Ето кой е Локомотив Пловдив. Не е много добре. Той колкото моя ги е толкова от сега. Трябва да се апгрейдва много неща. Това трябва да си го апгрейдне, това. Тези. Лабораторията. Това му е добре. Ама трябваше повече Archon Tower да направи. Трети левел, до гиганти е стигнал. Само да му ги видя. Къде си ги? Да. Те трябва да си ги апгрейдни. Това си го апгрейдва. Ама трябва повече. Трябва и те за Тонхаут 4. Трябва да си ги апгрейдни поне до 7 левел. Това му е добре. И сега ще влезем в другия клан. Ето му името. България е свещ. Можете да се запишете, ако искате. Но пак повтарям, трябва да сте българи. Аз и така самахам и влизам. Така, това е Барселона, Слято ФК и Л. И Локомотив Пловдив, ама нямаше да ни стигне мястото. Така, сега за него може да го видим, той е лидер. Той е също така мой приятел. Профил, той е стигнал до Лазарт. Той е много добре. Страхотно бих казал за 6 левел Тонхаун. Лабораторията му е добре. Само да видя нещо. Това трябва да си го апгрейдни. Да стане такъв. Това още трябва да си го апгрейдва. Това трябва да си го апгрейдва задължително. Това му е много добре.
И това беше всичко от мен. Забравих да ви кажа, казвам се Master Games BG и абонирайте се към този канал и дайте вдигната пауза.